на канала да се развие. Всеки човек има значение. Сряда съм писал сценария и можеше да изчакат поне още няколко дни преди да се разцепат и да ми сбъднат прогнозата. Марко вика, държат Ивелин с компромати. Имаше показани компромати от тяхна страна за мен и за господин Михайлов. В случая става въпрос за запис. Не ме касае, мен ви казах. А кого? Ивелин Михайлов? Ивелин Михайлов, да. Ивелин вика, държат Марков с компромати. Засегнали и полковника, нашата група е била обединена да гласува за председател на някаква комисия на ГЕРБ и ДПС, че има възможност полковника с компроматите, които пък, примерно, или нещо, с което са го заплашили него, така да е подействал, че човека да не е издържал. Ма не бе, пич, то не е секта. Независимо, че ходи на сциентологични църкви с златния си грош. Сциентология, която познайте какво е определена не от мен, а от нашата държава и православна църква. Като секта. Те тръгват не да критикуват, а да кълнат като дъртат телевизии, чието репортажи макар и правилно не одобряват. Проклет да е. И дори нарича клоун същия този, заради чието изцяло безплатни гостувания, разбира се, имаше трибуна. Пак и пак и пак. И неговите хора също. Вече не е обективен журналист. Малка критика и е вече клоун. В момента Николай Марков, полковника, ни обижда във Фейсбук. Това му е нивото на човек. Клон до палячо карикатури е написал Николай Марков в Фейсбук, който няма друга работа, да седна от вечерта да гледа YouTube на Карбовски. Това е велико признание. Въпросът е, че ние все пак се познаваме лично и аз му обяснях пъти, че няма как сега да не отговаряме на въпроси на зрителите и да не говорим и иронично за вас. Или как беше? Платен съм от Божко. Но аз мисля, че той е взел пари от Васил Божков в черепа, за да му направи някаква цялостна кампания. В тази кампания ние естествено ставаме противници. Това е моето мислене, като навързвам събитията, но нямам доказателство за това нещо. Клипът с Божков направих, защото преди 4 години министър от ГЕРБ ми изпрати човек да ме предупреди да не ходя в Дубай, да го интервюирам, че нещо лошо може да ми се случи. И имах да си връщам. Кой да ми гостува, решавам изцяло аз и е 100% безплатно. Било е и винаги ще бъде. И в клипа с Божков не спестявам по никакъв начин моето лично мнение. И още повече решението да се самолишиш от този начин на живот, за да се върнеш в панделата в България. За да може, ако излезеш евентуално след това, да се бориш за майка България. Колко автентично звучи това. И от чудо! Това е същата партия ГЕРБ, с чието дихатели ти работиш прекрасно. Работи с кмета на ГЕРБ в община Ведрино, работя с кмета на ГЕРБ в община Провадия, работя с кмета на ГЕРБ в община Дирня. Да не видите гледа партиите. Това е нещо, което аз го имам като виждане и го споделям с вас. Така. И не знаете, че имате 1100 гласа от политическа партия Величев, господин Димитров. И самата партия, която ви издига като кмет, благодарение на която сте кмет, има малцинство в Общинския съвет, в който ви трябва да взимате решение. Ивелин Михайлов има мнозинство. Помните ли колко гласа получите на последните местни избори? 60 няколко процента не в цифри. Аз знам 2111 гласа, 2101 гласа. И колко от тях ви докара Ивелин Михайлов с нарочни регистрации, поместени по настоящия постоянен адрес, регистрирани селни в Трилски? А колко общински съвети има днес в политическа партия Величева във вашия общински съвет? 6. А колко има ГЕРБ? 4. И кой има мнозинство в този общински съвет? Ивелин Михайлов. И особено след като в твоята община гербера кмет е станал такъв именно с твоите гласове. Кмет от партия на мафията, с която ти ще се бориш, като лично се умоляваш за среща с шефчето. Новата политическа сила в 50-я парламент дадоха заявка, че ще преговарят, но само с лидери. Той е създател и просветител, съвременен народен будител. От години работя върху това да направим България още по-красива. Работите на носа и пребира им бюджета. Извинявай, не мога да разбера какво искаш да направиш. Опитвам се да вляза вътре в къщата. Аз мога да ти покажа по-лесен начин. Ако вие или ваш близък е пострадал от финансова или друга схема на Ивелин Михайлов, в описанието към клипа ще намерите връзка с мен, в която да разкажете. Пишете и ако лично той ви е излекувал бедността и сте му благодарни. Господин Михайлов, Цанов е решил да прави клип за нас. Атаката с тролове само го е ядосала.